Здравейте, аз съм Катрин. Здравейте, аз съм Тео, а ние сме в Thirsty Kitchen. Thirsty Kitchen е място, където любовта към храната и напитките се срещаме на място. Ние сме двама приятели, работихме заедно и в един даден момент и двамата сме си мислили, че е ред за следващото ниво. Да правим това, което искаме, което обичаме за нас, да работи за нас. Концепцията на Thirsty Kitchen е вкусна храна, която използваме български продукти от малки региони, минаваме през севера, после през Азия и правим един интересен прочит на българска кухня. Винаги съм обичал да готвя, винаги съм обичал да експериментирам и това ме насочи и въобще не ми беше проблем да го правя. И преоткрих себе си. Много обичам това, което правя, обичам да работя с хората, които работя и продуктът, който създаваме, ме прави много щастлив. Гордея се с това, което сме. Брънча храната е класическа. От яйца Бенедикт минаваме през роял, от която сьомгата ние си я правим, ние си я кюрваме, после през френски омлет с дехидратиран жълтък, френски тост, бургер с пирешко, супа том ям, тук има малко от Азия и класиките. Ние имаме гости, ние не обичаме да ги наричаме клиенти, защото за нас са гости, тъй като едно от нещата, които ни накара да работим заедно е това, че има много голямо отношение към гостоприемството и за нас това е на първо място, да са ни гости. И имаме гости още от старата ни локация, които ни се довериха и в новото меню, колкото и да е извъртено на някакви места. Защото то е доста голяма промяна. Да, и гостите се кефят и на коктейлите, между другото, тъй като и там имаме доста радващи неща. Гледаме ние да си правим абсолютно всички кордиали. Да, нашата Мара, тя е с доматено консоме, правим си го ние. Имаме негрони с синьо сирене и пъпеш. Такива неща интересни. От началото до сега доста неща научихме. И добри и лоши, но вървим само напред. Ние работиме, понеделник почиваме, от вторник до петък работим вечер от 5, събота и неделя правим брънч от 11 до 4, после почиваме и вечерта си работим с основното меню. Очакваме ви в Лозенец на улица Куки 14. Чакаме ви. Айде, чин-чин.